Какво, сам, може малко по-кратко да кажете какво представляват прилепите и защо им посвещаваме нощ? Защо е важно да им посвещаваме? Прилепите са важна група за екосистемите. Те са насекомоядни бозайници предимно, които се срещат повсеместно в света. Разбира се, с изключение на ледените шапки на северния и на южния полюс. Важни са, защото те участват в борбата с тъй наречените вредители в растениевъдството, в селското стопанство, но разбира се, засягат и пряко нас в градовете. Много често страдаме през летните месеци в град Русе, например, от комарите. Те са много добър метод за борба с тях. В градовете се населяват от много видови прилепи, може би 5 или 6, но като един пример мога да дам малкия кафяв прилеп, който може да изяде между 1000 до 3000 комара за една нощ. Представете си, това е една в кавички машина за унищожаване на такива вредители, не полезни за нас, обикновените хора. България, 33 вида, от 35 в Европа, всичките от тях са защитени, всичките са насекомоядни.